Здравейте, хора, съм с БГ, моето днес сме с поредните блюкчери. Сега сме го научили се, дайте да ви покажа отвънка. Днеска само ще разглеждаме. Може малко да поскачаме на пара хора, но той е малък. Сега да ви го покажа отвътре. Училището, това е моят сервер. След малко ще ви покажа петилка на края. Това са скачетата на учениците. Готино, както виждате, система са трети стаи. Дай да ви погледам малко. Като сега не знаете, че има. Готино, това ще е голям лабиринт. Мисля. Дали някой друг има такива стаи, не знам. О, такова ще някой има. Да видим дали има моят шкаф случайно на още не. Ама пътсих или има? Кой не влиза в шкафчето? О, точно за тази стая. Подмагите видяхме. На кода той не е. Що не мога да чукаш, че дай да го. Дай да си покажа капчето малко. Където има път и сега да продължим да разгледаме. Някакво преоткрита ни в капчето си. Точно на тази трябва да бъде тунела. Да, знае всички този. Чакай. Ого, тук май почти силно съм критна стая. Защо като някакъв учител, например, и така си играем тук. Все някои изчезват. А те всъщност са пери в час. Как плачат от нас, сигурно. Това да разгледам още малко. Защото дали има някой друг, няма ли да им ти певи купе. Първо махнем, ще певи купе. Само ме разрешава свежата. Да разглеждаме малко. На втория етаж капчета няма да видим нищо. О, ето община. Дай нас да разгледаме. Да търсим още скрит. Всички се правят секретно, стая на уместно. Да. Някой друг да имат. Не знам да вързвате стаите. Това е музикалната стая. Музикалната класна стая. А това е арт класната стая. Това е
стаята за математика, класната за математика по-скоро. Тук отиваме. Това е мъжката туалетна. Това е женствена. Това е библиотека, който никой не е ползва. Това е... Не знам каква стая. Това е физическата стая. Или тази стая място на физическата. Това бяха всички стаи, сега да развърта и сервера, който вече е паден. Вече не. Това е университета. Така. Това е някаква къща, която още не е направена. Но няма стане кочина. Но да видим това. Това ми изглежда интересно. Да. Какво да прави? Да видим какво е това. Това се не е много сладко. Сладко. Тогава да си правят къща. Ще дори някаква стая. Да видим тук какво стая. Това е моята, това е стаята на библиотеката ми. Това е стаята на нейните деца в Майнкрафт. Готвим. Това е кучи. Готвим съм прави стаята. Да видим какво стана. Аз ще да видим моята стая. Ето я, тя не е много хубава, но става за нещо. След малко ще поскачаме на паркора. И това не е свършено, че му ще бъде яко като това. Тук всеки може да влиза в сервера да играе колкото си иска. Само че вечерта го рестартвам. И сутринта пак. Някъде към обяд. И честити празници, защото утре май няма да пускам никакъв клип, защото, както знаете, ще е нова година. Си караме някой прави стая и докъде е стигнал с нея. Искам да видя тази стая. Почваме. Да, доста докъде е стигнал, но кошка беше не. Да, не беше тук. Парти, всеки тук си има някаква стая. Истинския живот да бъдеш така да се правиш тая, къде ти искаш. Сега да поскачам малко на паркора. Геймове.
ако искате да купите нещо от мен или нещо такова. Направо съм една специална табелка с информация. И там ще видите обстоятелства, тук на кредитите. И те са ефтини, например 5 кредита са 5 стотинки, което е за админ. За сега е толкова, що сервер така, че също така не е популярен. Така че ако имате интерес, вземете колко са може по-рано. И сега не сме в парка да вземем другия. Това е малко по-лесен. Но не знам защо, сега като прави клипчета с моби зени малко малки. Още малко е това последно. Да го направя този админ, че той се плати 5 кредита. И да видим какво пише тук. Защо ме следва? А, не. Обаче късмета. Тихо. Да видим още каквото може. Но няма.